Само за 48 часа можем да получим разрешение за пускането на 3 и 4. От кого, господине? От Европейския съюз. Днеска го искаме, след 48 часа те ни дадат разрешение, да, така ли да разбирам? Народното събрание и правителството трябва да излязат с декларация, че до 48 часа. Благодаря ви, благодаря ви за това, за това важен... Не разрешат да излизаме от НАТО и Европейски съюз, тъй като не се смей там, малумник. Не се смей, човекът е измислил как да си пуснем реакторите, той ще му се смее. Не се смей там, малумник. Тук се разминахме само с едно... Малумник. Обаче при Милен Цветков зрителите са с жесток репертуар. Цветков, ти учи, бе? Аз съм, кажи. Край, намери го. Гледайте сега какво става. Абе, ти като ти казват реклами, защо спира всичко реклами? Така като казват на другите, че това трябва да се върши, това трябва да се върши. Също си ти похук. Защо служиш началници да си казват реклами и ти спират всякакво предаване? А? Май мърл мръсна, ти колко си толен? Въшко такава. Да, бе, значи, правителството винови, депутатите виновни, а ти, като правиш пари на твоя собственик, а ти правиш пари, ти прекъсваш да правиш пари, не зазвери, като книза, да падаш такъв. Не зазвери, че те, ти, е такива като вас, се на мамата на България. Оти вие, иш, не зазвери, говедо. Оти вие, смучите народа, с тия реклами, с тия реклами. По едно време мислехме да го прекъснем и да кажем нещо, ама срещу товарния влак застава ли се? Бягай, че се връща! Аз ще дойда там в студиото. Ма сега не мога да дойда, че имам работа. Заете човека. Трябва да се обади и в още няколко телевизии. Мълчи! Тапанар, тапанарите! А каква работа имаш? Каква работа имаш? Лъжец, манипулатор! И нищо не разбираш! Все заместите ти не е работата! А, така, така ли делиш, така, маймойке мръсна. Така ли делиш. Те, това е разликата между английския и българския хумор. Много ти благодаря. А, каза ли го? Да видим отново някои от най-елегантните моменти. А, маймойко мръсна, ти колко си толен. Въшко такава, не зазвери, като книда, да падам такъв. И не дей да смя, не дей да смя. Тапанар, тапанарите. Така, маймойке мръсна. Стига просто ти. Време е за... Яна!